Добро утро, хора. След нещата ни почивка. Вижте. Това чудо се казва Страхил. Ние, разбира се, си му кръстихме. Много е галевен. Но в момента точно не ми се занимава с него. Говоря много тихо, защото не се спи. В момента е 10:25 и преди малко стана. И много ми се спи, но към 10, плана ми е към 10 да сме на плажа най-късно 10:30, нали? За да си губим деня. Ще го колко е готино. Страхилчо. Да. Ще ходим на плажа. След това ще приберем да обядваме. Не знам какво ще обядваме, не сме го планирали. Може би ще отидем до едно заведение всъщност. Но първо ще приберем, нали, да се оправим. След това ще отидем до едно заведение, много известно тук във Варна. След това се прибираме, ще починем от хапването. Ще ходим пак на плажа и после до Lidl няма да ходим, вау, как така? Няма да ходим до Lidl, понеже няма за какво. Вчера пазарувахме и за вчера за вечеря, и за днес за вечеря. Така че ще си вечеряме какво сме купили. Аз не помня вече какво купихме за вечеря днес. Но да, ще вечеряме. Ще поседим долу в кухнята, понеже там са, нали, другите хора, които са в вилата. Да. Той ще се заспи след малко. А другият ми приятел бяга от мен. Не знам защо, но това се разбира. Ау! Паяк! Виждате ли? Не го виждате. Виждате ли? Оф! Не знам дали го виждате, но не мога да предпиша повече, защото той беше... Още паяжени. Оу! Да. Ще ходим на плажа, след това се прибираме да се оправим. Ой! След това се прибираме да се оправим. Излизаме да ядем, след това ще починем, след това пак на плажа. И след плажа се прибираме, обличаме се и слизаме долу да вечеряме. Вижте ги колко са сладки. А този тук се опитва да спи. Но аз няма да му дам, защото след малко ще почна да го галя. Ето ги, малко готин кадър. И това от мен. Чао, чао. До утре.